Здравейте от екипа на MyShopee България. С това видео искаме да ви представим нашата апликация MyShopee, която е електронен списък за пазаруване и който в момента вече е на българския пазар, на български език за iPhone и за Android. Това е иконката MyShopee. Това е безплатен списък за пазаруване. И вътре, в момента като го отвориме, виждаме, че няма никакви списъци. Ще направим заедно в момента един списък и после ще говорим за тази иконка тук долу, която е промоция. Значи искаме да направим нов списък. В момента излизат някои от веригите магазини, които са в България, като нашата идея е листата да се увеличава с ползването на апликацията. Избираме сега един магазин и в магазина, в който ще пазаруваме, в момента няма никакви продукти, артикули. Може да избираме артикули в списъка по два начина. Или да използваме базата данни на апликацията, която е тук, или да сканираме. Ще разгледаме и двете възможности. В базата данни на апликацията, както виждате, артикулите са разделени в различни подкатегории. Примерно да избереме месо, избираме месо, да избереме млечни продукти, яйца, сирене. Може да избереме също хляб и така нататък, сладки. Може да избереме. И както виждате долу се забелязва номера на общия брой артикули, които сме избрали. И има името на магазина Била. Ако натиснем, виждаме, че артикулите са поставени в нашия списък за пазаруване. Всеки един артикул има детайли. Както името, снимка, така и категорията, откъдето е избран. Може да избереме количество, кажем примерно 2 килограма. И виждате, че на мястото се появиха под името на продукта 2 кг. Когато сме в магазина, съответно чекираме всеки продукт, който сме закупили и той изчезва от листата. Като виждате, всеки закупен продукт, който чекираме, е задраскан и отива в количката, което много улеснява ползването на списъка. След това, тъй като повечето работи се пазаруват, просто освобождавате продуктите и те наново се намират в листата ни, готови да бъдат закупени. Което е интересно, когато си направите една листа, може да я пратите на вашия съпруг, съпруга или приятел или приятелка и той всъщност няма да има нужда да го записва, а директно ще може да го ползва дори в магазина ви. Това става чрез пращане по мейл или да се прати като текст. Когато се прати като мейл, той пристига по мейла и се отваря в апликацията директно, както вие сте го направили, с снимки и абсолютно всички детайли. Да видим сега как става добавянето на продукти чрез сканирането на баркода. Тук се активира тази функция, която е много удобна. Има две възможности или два вида продукти, които могат да се сканират. Тези, които вече са в базата данни на апликацията и които апликацията разпознава и попълва вместо вас всичките данни, и такива, които още ги няма в базата данни, но вие искате да си създадете ваша база данни, т.е. да добавите този продукт в вашия списък за пазаруване. Да вземем първо продукт, който го има в нашата база данни.
И този продукт ще го сканираме в момента. Искаме. Продукта го сканираме и както виждате, той се появява в нашия списък за пазаруване директно с снимката, която е сложена към този продукт и съответната категория, без ние абсолютно нищо да сме написали. Единствено сканирахме баркода на продукта. Но не всички продукти са в нашата база данни. Това не значи, че ние не можем да ги добавиме. Това може да го направим ние, като добавиме ние сами даден продукт, който смятаме да купиме. Ето тук, примерно, панировка за пилене се намира в нашата база данни и за това сега ще го вкарам в нашата база данни, т.е. в собствената база данни на апликацията. И ще сканираме продукта. Както виждате, в момента ни пита дали искаме да запишеме този артикул. Искаме. Ще го наречеме панировка за пиле. Ще го вкараме в хранителни стоки и ще направим да има и една снимка, която, нали, както виждате, ще направим снимката. Панировка за пиле. Ако одобряваме снимката, за използване на снимката, както виждате, снимката се появява и артикула се появява в нашия списък. След това, дори да го махнем, махаме го от нашата листа, след това, ако сканираме този продукт, баркода на продукта, системата ще го вече разпознае. И както виждате, само с сканирането и продукта се появи в нашия списък за пазаруване. Цялото количество, както виждате, стана 7 и това количество се изписва в също името на супермаркета. Дори ако затворите апликацията, както виждате, също тук се вижда количеството покупки, които сме записали, че трябва да купим. Може да добавите, естествено, неограничен брой. Списъци за пазаруване. Добавяне на нов списък, Kaufland и вече може да добавяте нови артикули. И ви се изписва и втория списък. Накрая искам да кажа няколко думи по отношение на иконката промоции. Тя в момента, ако натиснете, е празна. Единствено, нали, текста "Очаквайте скоро нови промоции". Идеята е в най-скоро време да можем да ви зарадваме с промоции от производителите в България, които промоции ще бъдат видими тук, когато натиснете тази иконка. Това ще бъдат купони за намаления
които производителите в България искат да дадат на вас, потребителите на апликацията MyShopping. За самото ползване и подробности по отношение на промоции, очаквайте нашите следващи филмчета, когато започнат първите промоции в България. Иначе може да следите за новости, свързани с апликацията MyShopping на нашата Facebook страница MyShopping.bg или в Twitter MyShopping.bg. Вижте изписани адресите на Facebook и Twitter. Благодаря за вниманието. Надяваме се, че това ви е харесало и ще си свалите апликацията, за да я тествате вие самите.